Така, здравейте и добре дошли в днешната лекция, в която ще разгледаме следващия вид повторения в C-Sharp, а именно така наречените while цикли. Какво ще видим днес? Ще видим каква е конструкцията и какви са особености на while цикълът. След това ще направим една съпоставка между while и вече наученият for цикъл, както в C-Sharp, така и на концептуално ниво, за да може да се види в по-генерален вид кога едното се предпочита пред другото, какви са техните конструкции и едно базово сравнение между двата вида. И накрая ще решим една задача, за да се упражним и да затвърдим това, което днес сме научили. Преди да започнем с техническите детайли и цялостното обяснение на while цикълът, искам да ви дам един пример, който е не технически, и след това ще можете в края на тази лекция да направите бърза аналогия между примерът и while цикълът, за да видите, че нещата са много сходни. Така, да кажем, че искате да си направите чай. Какво правите? Взимате една кана за гореща вода, я пълните с вода и я включвате. Каната започва да работи. И какво всъщност представлява работата на тази кана? Докато реално водата, която е вътре в каната, не достигне някаква определена температура, тя продължава да грее. И този процес се повтаря и повтаря, докато в действителност водата вече не е достигнала, да кажем, температурата на кипене. И в този момент каната изключва и прекратява своето действие. Именно по този начин също работят и while циклите и ще видите именно това в следващите слайдове. Така, вече да започнем с техническите детайли около while циклите. Какво представлява реално while цикълът? Той в своите основи е базиран изцяло на едно условие, което условие представлява една булева стойност в програмирането, която, както знаете, може да е вярна или да има стойност true. Също така може да е невярна, т.е. да има стойност false. Как това реално изглежда като структура в C-Sharp? Имате ключовата дума while, както имаме други ключови думи, така имаме и ключова дума за while цикълът. Имаме кръглите скоби, в които се пише това условие. И имаме стандартен блок в къдрови скоби, в който блок се изпълнява при всяка итерация на този цикъл. Сега има една базова блок диаграма, която показва цялостния процес на работа на while цикълът. Имаме едно условие, което е нашето входно условие. И какво става? Влизаме в while цикълът и проверяваме това условие. Гледаме каква е неговата стойност. Ако неговата стойност е вярна или true, ние изпълняваме командите, които сме задали, функционалността, която сме написали в блокът на нашия while цикъл. И след това отново се връщаме в това условие. То продължава да бъде вярно, съответно отново изпълняваме този код и отново се връщаме в началната точка, която е проверката на това условие. Но какво става, когато това условие вече поради било то външни причини или някакви други престане да бъде вярно? Изпълнението на нашият while цикъл приключва и програмата продължава нататък. Така, нека сега демонстрираме това цялото нещо в едно Visual Studio и да видим каква е цялостната структура на while цикълът. Така, отваряме се едно Visual Studio с стандартно конзолно приложение и да кажем, искаме да имаме едно число, цяло число, което, да кажем, има стойност 5. И какво правим с това число? Искаме, докато това число продължава да бъде по-малко от 10, ние да го отпечатаме на конзолата. Как това нещо се случи с while цикъл? Именно пишем си нашата ключова дума while. След това имаме кръглите скоби, в които ще опишем условието, което желаем. И накрая имаме къдрети скоби, в които ще изпълним
нашата функционалност, а именно да отпечатаме това число на конзолата. Така, сега казахме какво е нашето условие. Нашето условие е числото да бъде по-малко от 10. И каква е нашата функционалност? Нашата функционалност е да го отпечатваме на конзолата. Така. И какво казваме? Обяснено с прости думи. Докато нашето число е по-малко от 10, ние искаме да изпълним това, да принтираме това число на конзолата. И какво става, когато изпълним този код? Програмата тръгва. И какво всъщност виждаме? Виждаме, че това число се отпечатва на конзолата непрестанно. Защо се случва цялото това нещо? Ами, както вече обяснихме, ние проверяваме дали нашето число е по-малко от 10. И ако е по-малко от 10, ние го отпечатваме. И това тук се повтаря и повтаря и повтаря, защото това число абсолютно всеки път има тази стойност 5. Това е една от ключовите ситуации, в които може да изпаднете, когато използвате while цикъл, а именно така нареченият безкрайен цикъл. В този случай какво може да направите? Ами, реално има два изхода от тази ситуация. Първият изход, който е по-правилен в повечето случаи и е по-често използването, е вие да променяте това условие всеки път, когато се изпълни една итерация на този цикъл. В случаят, какво можем да направим? Ами да кажем num++, т.е. да увеличим числото с 1. Така е изпълнена програмата. Какво ще се случи? Програмата ще се изпълни няколко пъти. Защо? Защото първо влиза 5, след това 6, 7, така нататък, стига 9, което 9 вече, което отново е по-малко от 10, и в последната итерация, в която числото вече има стойност 10, нашето условие не се изпълнява, съответно и while цикълът не се изпълнява. Другият написан кода, без да променяме това число, е еквивалента на това да напишем while true, което какво означава? Абсолютно винаги изпълнявай този цикъл, без да прекратяваш неговото действие. Това е по-сложният, да го наречем, начин за използване на while цикъл. Защо? Защото иска да имаме много по-добър контрол върху неговото изпълнение и много добре да знаем кога и какво се случва вътре. В този случай ние какво можем да направим, за да прекратим неговото действие? Ами както в другите видове цикли, ние можем да накажем, след като изпълня веднъж този цикъл, да кажем break, т.е. да прекрати неговото действие. Така написан този код, той ще се изпълни точно един път и ще отпечата числото 5 на конзолата веднъж. Защо? Защото влиза, отпечатва го и казва break, което прекратява това действие. Така, нека се върнем обратно към презентацията. Какъв е примерът тук? Ами, буквално е същото нещо, като тук, нали, е до, като включително имаме 10. Имаме числото А, което, както казахме, проверяваме, докато има тази стойност, отпечатваме го и го актуализираме всеки път. Така. Сега, нека сравним while цикълът и for цикълът. Като посравним, ще ги сравним както като структура в C#, също така ще ги сравним и като концепция, кога едното е по-предпочитано от другото и защо. Така, първо while цикълът, ами, както вече видяхме, той е подходящ, когато не знаем предварително колко пъти ще повторим нашето действие. Кога е подходящо? Когато разчитаме на входни данни от потребителя, когато разчитаме на данни, които са от
нещо друго, било то от друг код, който се изпълнява при нас. Реално ние не знаем колко пъти искаме да изпълним това нещо, защото условието е динамично и то може да се промени. Както вече видяхме, то се изпълнява докато условието е истина и реално наистина той е по-гъвкав, защото може да се справят доста по-комплексни функционалности с него, но както видяхме, може да изпадем в ситуацията, в която той е безкрайен и тогава се зависи изцяло от това колко сме внимателни с писането на такъв тип цикли, защото в ситуация на безкрайен цикъл може да се случат доста проблеми. И както видяхме неговата структура. Нека сега се върнем и да си спомним за for цикълът. Той е подходящ кога? Ами когато знаем предварително броят на итерациите, които искаме да изпълним. Какво значи това? Ами искаме да повторим някакво действие, примерно 5 пъти. Съответно, ние можем много по-лесно да си кажем това действие ще се изпълни 5 пъти. Като самата структура на цикъла е доста по-ясна, тъй като ние виждаме началната точка, виждаме до кога ще се изпълнява и виждаме промяната на всеки следващ индекс от итерацията на този цикъл. Така, нека сега решим една задача, в която да упражним това, което до тук видяхме. Така, влизаме в студиото и си правим един нов проект. Така, добавяме си нов проект, който ще го кръстим while task 1. И така, проектът се създаде. Нека видим какво е условието на нашата задача. Трябва да напишем програма, която какво прави? Прочита потребителско име и парола от конзолата. След като сме написали потребителското име и парола, започваме да четем отново паролата, за да проверим дали можем да влезем, т.е. да напишем нашата парола за вход и да се авторизираме пред системата. Ако паролата е невалидна, какво трябва да направим? Да отпечатаме, че паролата е невалидна, примерно, и да я прочетем наново и така, докато не вкараме правилна парола. При коректно въведената парола, когато вече отговаря на нашата първоначална парола, програмата ще прекрати своето изпълнение. Така, как да го реализираме? Първо, казахме, трябва да си прочетем нашия потребител от конзолата. Тъй като имената и паролите могат да съдържат както цифри, така и букви, ще ги направим като стрингове. Така, string username е равно на console.readline и string password отново е четем от конзолата. Така, какво казахме? Искаме, докато паролата за вход е различна от първоначалната парола, да четем отново входните данни. Как ще се случи това нещо? Първо, трябва да прочетем поне веднъж новата парола, която искаме да е нашите входни данни. Така, и какво правим? String input, примерно, е равно на отново console.readline. Така, сега вече трябва да използваме while цикълът, за да видим как ще изпълним тази наша функционалност. Докато казваме ключовата дума,
скобите, в които ще пишем нашето условие и блокът за изпълнение. Така, какво е нашето условие? Нашето условие е, докато паролата, която първоначално сме въвели, и паролата, която въвеждаме в момента, са различни, ние трябва да продължаваме да четем тези входни данни. Това как се изпълнява? Ами, входната парола е различна от началната парола. Какво правим? Отпечатваме примерно invalid input и отново прочитаме нашата парола, нашите входни данни. При правилно прочетена парола, т.е. когато вече това условие не е вярно, защото паролите са равни, можем да отпечатаме някакво информационно съобщение и програмата ще прекрати своето действие, тъй като излиза от while цикълът, отпечатва това съобщение и свършва цялата функционалност. Така, нека видим какво написахме. Имаме нашият while цикъл, чието условие е инпута, което е входните данни, да са различни от първоначалната парола. Всеки път, когато това условие е вярно, ние отпечатваме някакво съобщение и отново прочитаме тези входни данни. В момента, в който това условие вече е невярно, т.е. са равни входните данни и паролата са еднакви, цикълът не се изпълнява и отпечатваме това съобщение, което е welcome username. Нека изпълним програмата и да видим какво ще се случи. Така, изпълняваме все още старата програма. Нека си зададем стартов проект да бъде този и го пускаме. Така, трябва да прочетем потребителско име и парола. Примерно пишем Иван и паролата е while C#. Нека ще добавим и специален символ. Така, сега сме в кода, който трябва да прочете нашите входни данни. Нека напишем while C# с теренце. Това ни казва невалидни данни и четем отново. Пишем while C# с малко W, тъй като нашата проверка е case sensitive, проверява малките и големите букви дали са правилни. Отново получаваме невалидни данни. В момента, в който ние напишем правилната парола, получаваме информационното съобщение добре дошъл, Иван, и програмата прекратява своето действие, защото приключва нейната функционалност. Това е един много добър и базов пример за това как можем да използваме while цикъл на база на входни данни, които примерно получаваме от потребител в конзолата. В зависимост от това какво е нашето условие на тези входни данни, ние можем да четем отново, да извършваме някакви операции, било то с числа, било то с стрингове и все възможни като цяло логики. Така, нека видим какво е решението. Ами, именно подобно доста на нашето. Имаме потребителско име, парола и входни данни, като тук правят също като нас, просто не отпечатват невалидно съобщение, когато паролата е невярна. Така. Какво научихме днес? Ами, научихме първо какво е while цикъл. Видяхме каква е неговата структура, каква е неговата цел в програмирането, какви са неговите особености. Дори
видяхме ситуацията, в която изпадаме в безкрайен while цикъл и защо и как трябва да го предотвратим и да внимаваме с неговото използване. След като видяхме именно тези неща, сега мисля, че е доста добър момент да направите аналогия с пример с каната, който ви дадох, и ще видите, че са почти изцяло идентични като начин на работа. След това сравнихме while цикълът с for цикълът, видяхме кога единият е по-предпочитан, да кажем, от другия, в какви ситуации е по-удобен и също каква е тяхната структурна разлика, тъй като освен чисто ситуационно, те имат и някаква разлика в своята структура. И накрая решихме една задача, в която упражнихме използването на while цикъл чрез входни данни от потребителя през конзолата и видяхме как на база на тези входни данни ние можем да итерираме отново и отново, докато не получим желания от нас резултат. Благодаря, че изгледахте тази лекция. Надявам се да ви е била полезна и с радост бих отговорил на всички ваши въпроси.